Радиотеатър. Голготата на Варава от Стефан Гечев. Здравей, Варава! Ти кой си? Пазач на затворници. Моят пазач е друг, не си ти. Защо си ти? Чули? Чух, ама не разбрах. Какво викаха? Твоята съдба е решена. Кога? Какво кога? Кога ще ме разпънат? Не си? Готов ли си за мъка и смърт? Кой човек е готов за смърт? Кой? Ти готов ли си? Мил ти е животът. Страх те е да умреш в мъки. Ами онези двамата, които си намушкал с ножа си, на тях не им ли е бил мил живот? Нашият закон, ако не знаеш, казва: око за око, живот за живот. Стига! Кога ще ме... Днес. Помислил ли си как ще отговаряш за греховете си пред Бога? Слушай, не можеш ли да помогнеш? Да ти помогна да избягаш ли? Ей, всичкото си и злато ще ти дам. Цялото злато на земята не може да откупи един човешки живот. Моля ти се, като на Господ ти да се моля. Да рискувам живота си аз, честния, за да живее един разбойник като тебе. Че ти, ако те пусна да избягаш, утре пак ще убиеш и ограбиш някого. Няма! Няма, кълнаци! Не споменавай името Господне на празно. Ще се покая. Само ми помогни да се отърва. Вярвай! Безумни думи. Само един луд може да моли някой да умре, да живее той. Добре, слушай, братко. Ти няма никак да пострадаш. Аз ще те вържа и ще избягам. Сам каза, че съм силен мъж. Ти си стар, слабоват. Ще ти повярват, че съм те. Тази, наистина, ако искам, мога да те... Така ли? Да. Я опитай. Хвърли се, събори ме. Вържи ме. Ето, с това въже. Избягай. И златото си няма да дадеш. Така, мислих, че не мога ли? Опитай. А? Хайде, де. Защо спря? Какво? Какво ми става? Аз не мога. Отказа ли се? Не мога да мръдна. Какъв си ти? Магиосник ли си? Когато назначават някого за пазач на престъпници и грешници, не ги избират по силата на тялото им. По други сили. Значи си магиосник. Да ти кажа ли кой съм? Аз съм твоя спасител. Съгласен си да ме извадиш? Няма нужда. А? Дойдох да ти съобщя, че си помилван. Какво? Помилван си. Още днес ще излезеш от затвора. Губернаторът те помилва. Чакай. Не ме мотай. Нали чух как онези вън крещяха: Варава, Варава. Искаха да гледат как ще ме разпънат. Знае аз, хората винаги се радват на чуждата смърт. Тяхната... Не, не си чул добре. Губернаторът ги запита дали да пусне онзи, който... А те викаха да пусне тебе, а да разпъне другия, пророк. Как са, че наистина съм спасен, така ли? Спасен си. Защото е трябвало да умре друг вместо тебе. Значи... Ха! Свобода? Живот? Ехай! Защото вместо тебе ще умре друг. Що бе, тъй значи е по-вилам от мене. Кой е? Казах, но ти не чу. Един пророк.
Той започна да поучава и пророкува преди 2-3 години. Йешуа се казва. Прави чудеса. Дори мъртвец е възкресил. Някой казва, че бил син Божи. Проповядвал любов между хората. Май съм чувал нещо за този човек. Значи, той вместо мене. Е, все едно. Важното е, че не съм аз. Значи, хората ме познават, дачат ме, щом са викали губернаторът да ме освободи. Ти да не мислиш, не, че не, за това са крещели да те помилва. Защо? Хората от моя квартал, пък и други, знаят, че аз не съм просто разбойник, ами съм участвал в бунт. Затова... Страхът ти изчезна. На мястото му се появи гордост. Тя ще расте. Не е този пътят към свободата, човече. Какво? Не те разбрах. Нали съм вече свободен? Казвам, че крещяха името ти, защото управителят питаше тълпата дали да освободи за празника пророка, а те викаха да пусне тебе, а да разпъне него. Не се лъжи. За тях беше важно не кого ще помилва губернаторът, а кого ще разпъне. Добре, ами ако е, както викаш, пророк, Божи човек, защо са го намразили толкова хората? Едни, защото неотдавна викаха Осанна и му се кланяха, а после са се почувствали унижени. Други, защото вършат това, което заповядат господарите на робските им души. Може да им е обещал нещо и да не го е направил. Аз такива хора също ги мразя. Сега поне. След като те помилваха, за да умъртвят един пророк, би трябвало да се разкаеш. Поне да се отблагодариш на онзи, който ще умре вместо тебе. Тук ли ще го доведат? Срамуваш ли се да го видиш? Какво се срамувам? Не съм го съдил аз. Тогава защо попита? Де да знаеш? Може да му кажа едно... Сполай ти, че ме отърва. Чудно. Ти благодарил ли си някога на някого за нещо? Ей, спомни си. Щоб съм свободен, пусни ми да си вървя. Ще те пусна. Ще те пусна, когато дойде вестител от губернатора да ми каже. Сега са го завели в преторията. Там войниците ще му се подиграват, ще го облекат в пурпурни одежди и ще му крещят здравей, царю юдейски. И ще му шибат по лицето с камшици. Защо ще му викат царю юдейски? Защото бил казал, че е цар. После ще му сложат един венец от бодли на главата, ще му дадат кръста да си го носи сам до хълма на черепа. Там ще го разпънат. Да беше ти лесно. Здравеняк си, какво те да носиш един кръст? А той е слаб. Кой знае дали ще може да го донесе или ще пада и войниците ще го ръгат да се вдигне, като болно добич. Да бяха те накарали тебе ти да му помогнеш. Тогава можеше пророкът да те благослови. Не. Не ми трябва нито кръста, нито благословията. Някой друг ще му помогне и той ще се прослави, че се е смилил над един невинен. Ако се провъзгласява за цар, чуждият управител справо го осъдил. Според тяхното право, де? Казват, че заедно с него ще ли да разпънат още двама разбойници, осъдени преди тебе. Този вдясно ще се разкае и ще бъде спасен. Другият ще го ругава. Рекох ти, че не съм разбойник. Да твърдиш нещо не значи, че е вярно, особено за себе си. Особено, когато се чувстваш гузен. Глиция, човек може да е хем светец, хем разбойник. Зависи от коя страна го гледаш. Ти ли казваш това? Еми, явиш. Ти май си почнал да вярваш в Бога. Не, нищо не вярвам. Ако вярвах в Бога, щях да се боя от Божия закон. Страхувам се само от човешкия.
може да те усъти и убие. А Божия, кой го знае, има ли го и след умирачката даже. Дали човек е светец или разбойник, се познава по смъртта му, синко. Ако бяха приковали тебе на кръста днес, за хората можеше и да станеш светец. Светец пък наказан с робска смърт. Не кръстът позори светеца, светецът осветява кръста. Предпочитам да съм жив разбойник, отколкото умрял светец. Каква е тая гюрултия? Това е гласът на жена ми. Стой кратко, сега ще видя. Мъжо, спасен си. Стани, жено. Какво ново носиш? Големи новини. Знаеш ли кой те спаси? Синедрионът. Хората на Синедриона казваха: всички да викаме да пуснат тебе, а да разпънат пророк. Защото си бил патриот. Виждаш ли, старик? Друго? Друго. Като се съгласи управителят да разпне пророка, войниците тръгнаха да го водят в преторията. Пък ние с тълпата вървяхме и крещяхме да го убият. И ти ли крещеше? Като всички и аз. Ох, сега като се спаси, да ти кажа право... Какво? Много не ми се къщеше. За какво да викам? Всички казваха, че бил пророк. Ама като вървиш с много хора, правиш като другите... Така е, жено. Сред многото събрани от омраза човек си загубва душата. Върши не това, което душата му шепне. Право. Не знам. Като видях, че не е лъжа, че наистина ще го прикуват, зарадвах се за тебе и дотичах да дойда да ти кажа. Сега... Нали ще пуснеш сега мъжа ми? Чакам да дойде вестител от губернатора да ми нареди да го освободят. Ти върви сега вкъщи. Приготви там. Нали ще празнуваме? А ти кога ще се върнеш? Като ме пусна тогава. Айде тръгвай. Нали няма да се отбиеш в кръчмата? Тръгвай, ти казах. Доста си груб с жената. Зарадвала се, дошла. А ти я изгони. Жената да си знае мястото. Такива са хората. Дали, слушай сега. Преди да се отида. Като ме хванаха и ме затвориха, се ядосах, че се оставих да ме ловят така глупаво. Като ме уседиха на кръстна смърт, плаших се. Еми, треперих, като си помислих как ще ме приковат на кръста, как ще ме нушкат войниците с копията. Карай на това. После си рекох, че тъй накрая ще умра. Какво ще стане, като дойде смъртта? Аз съм прост човек, значи. Всички сме прости хора. А всеки му се живее, не му се умира. Все едно дали е богат или беден, щастлив или нещастен. И се оплаших, че няма да ми има, като умра. Глеж сега. Виж, усещам болка. Значи съм жив. Не усещам болка. Значи съм умрял. Няма ме, разбираш ли? Страшно е. Като размислях така, засетих, че и живота е страшен. И смъртта е... Сега, като излезеш, какво ще правиш? И... Какво друго? Както до сега. Ама ти не си вече досегашният човек. Сам си разбрал, който се срещне със смъртта, вече не е същия човек, синко. Аз може и да си остана същия. Само в едно не си прав. До сега чуждият живот за мен беше... Как? Кажи речи, нищо. Или той, или аз. Кой е той глупак, дето ще каже, че чужди живот ме е по-мил от неговия? Няма такъв човек. Има. Кой? Онзи. Кой онзи? Онзи ли? Той е човек, пророк ли е, светец ли е, не ми е много ясно. Трябва да поразпитам.
Да разбера защо. Да. Къде се бави твоя вестител? Ще дойде, ще дойде. Наверно чакат онзи да умре. Защото трябва да знаеш, че има един стар закон, който казва: ако до 6 часа разпънатия не умре, свалят го от кръста и ако оживее, го освобождават. Али? Път чувам. А понеже все пак някой трябва да бъде умъртвен, приковават на кръста следващия осъден. Какво? Значи, ако онзи пророк не умре, тогава... Тогава какво? Ами това означава, че жертвата му не е била приета. И какво? Ще трябва да го заместиш ти, момко. Такава е била Божията воля. Никога не можеш да знаеш какво е решил Господ за тебе. Със смъртта. И в смъртта. Значи, той наистина е бил пророк. Как позна? Щом като земята се разтърси. Ей, светлината угасна. Преди малко се съмняваше, сега изведнъж повярва. Ма как да не повярвам, щом и земята, и небето го потвърдиха. Да. Какво ще стане сега с мене? Това сте вие хората. За вас има или, или. Трета истина няма. Каква трета истина? Или е пророк, или не е. Нали сега видя, че е. Докато не търсиш и третата истина, няма да откриеш истината. Колко часа ме печеш на шиш? Стига вече, кажи истината. Ти я знаеш. Аз ли ще умра? Истината я знае само Бог и този, и тези, които са близко до Него. А истината за твоя живот, ето я, ето. Можеш да освободиш затворника Варава. Пророкът умре на кръста. Чу, Варава. Вратата на затвора е отворена за тебе. През нея ще влезеш друг затвор. Ако искаш да излезеш и от него, трябва сам да се освободиш. Да. Не те разбирам много. Следно. С Богом. Тъй. Ще се опитам да забравя и тебе, и думите ти, и затворите. И да искаш, няма да можеш да ги забравиш. Добър да ти е пътят, синко. Да те прегърна. Жив и здрав. Браво. Спасихме те. Кой? Вие ли ме спасихте? Ами кой? Ние, колегите, приятелите ти, събрахме, значи, народа. Абе, нали знаеш? Търговци, занайчии, зяплевци, хаплевци, жени, мъже, всички. Само като им скръцнах с зъби, викам им: ей, викайте, искаме Варава. Да видиш как си дърят гърлата. Същи тръби ерихонски. Губернатора се видя в чудо. Разбрах, че Синедрионът... Абе, верно, и Синедрионът помогна. Заедно бяхме. Те искаха да умре пророка, ние искахме ти да живееш. Виж как се случва. Интересите на управниците и на разбойниците понякога да вървят заедно. А защо искаха да умре пророкът? Гей сега, работата е такава. Синедриона видя, че пророка народа почна напоследък много-много да го слуша, да го тачи. Mm-hmm. Помниш ли, като влезе в Йерусалим, как го посрещнаха? Uh-huh. Като цар? Оплашил се Синедрионът за властта си? А така, нали знаеш?
Всеки си гледа интереса. Гейко, ако че го крие зад големи думи, уж за доброто на народа, уж да запазят чиста вярата, глупости. Да, нали разправят, че и този пророкът, и той бил за народа, за свободата. Той какъв интерес е гонил? И, разно говорят. Абе, дай да гледаме напред. Сега, отваря се една работа, дето можем да спечелим много. Ама като ти кажа много, значи много. Дет се вика, ако я свършим, цял живот може да се живеем без грижи. Но, каква е работа? 5 торби жълтици. Червено злато, бяло злато, това е. 5 торби. Много злато. Нали ти кажа, цял живот, кеф. Кажи речи по торба на човек. Аз за какво съм ви? За какво си? Уредили сте работата, 5 души сте, по торба на човек. Нямате нужда от мене. Какво говориш, Варва? Как така да нямаме нужда от тебе? Ти си ни водача. С тебе сме работили до сега. Винаги си измислил най-лесния начин да свършим работа. Ще и свършите и без мене. Слушай, братко, ако склониш, на тебе ще дадем торба и половина. Две торби. Да каже ли на момчетата, че си съгласен, а? Нищо няма да казваш. Ай, стига сега! Стига сега! Ще помисля. Добре, помисли си. Здравей, Варава. А? Ти кой си? Какво искаш? Трябва да поговорим. Ма ти откъде знаеш, че съм тук? Ние знаем винаги това, което ни трябва. Кои сте вие? Какво искаш от мен? Не съм дошъл да искам, а да ти дам. Какво? Слава и безсмъртие. А? Ние сме тези, които искат да освободят нашия народ от чуждия поробител. Подготвяме голямо въстание. Ти си роден беден, нали? Еми, да. Но си усещал, че имаш и сила, и ум, по-големи от тези на много хора, към които съдбата е била благосклонна. Това те е озлобило срещу тях. А такава злоба, драги Варава, е огромна сила. Ако се насочи срещу истинския враг, се превръща в могъщо отровно копие, което непременно го унищожава. Решихме, че ти си много подходящ да организираш простия народ. Какво ще спечели от тази работа? Славата на герой, богатство, почести, но пълно мълчание по нашия разговор. Да. Вместо да се радваш, че си отървал кръста, ти... Млъкни вече. Чуваш ли ме, като ти говоря? Най-много ме смая, дето не се почуди на онези сандали. По-рано да беше видял мъжки сандали вкъщи, щеше да ме придушиш, преди да съм гъкнала. А сега... Влизаш, виждаш ги под постелята и само дето попита какво търсят тук тия сандали. Даже не чу какво ти отговорих. Не, на себе си не приличаш. Да ме беше набил поне. Щях да знам, че тъй грижа за мене. Ти сега не ме слушаш какво си говори. Кога ти слушай, тия сандали са на обощаря Врамачо. Познах ги от един път. Прибела си го, докато бях в затвора. Като чул, че ме освобождават, хукнал да бяга да не го заваря вкъщи. Не е сварил да си намери сандалите. И ти си една курва. Не съм бе. Аз за децата. Ага, да. Като разбрах, че са ти осъдили, рекох си да има кой да ги гледа. Само за това. Нито ще го видя, нито ще го чуя вече. На!
Та не мислиш, че за вдовица на разпнат, че и с деца е много лесно да си намери. И да си благодарна, че в затвора попаднах на оня старец. Иначе и тебе щях да ти удуша два пръста. Значи като кокошка. Никой щях да го мъртна с един нюмрик по главата. Успей така! Успокой се, моля те се! Успокой се! Никога, никога няма да помисля. Слушай, ти вчера, като се прибра от затвора, усети ли по някое време земята да се тресе? А? Да се тресе земята? А? Вчера? А? Не съм. Ами? Не. Не си? Не съм. Силно. А? И светлината огасна. А? Силно. А? Ами. И светлината. Като ме пуснаха от затвора, не бях много на себе си. Оня пазач. Убих си в кръчмата при ба Ицхак. Влязох в стаечката, дето се събирахме там с нашите. Така, да поразмисля сам. Като застане човек пред смъртта, пълно време бях задрамал и тръсна ме. Знаеш кой? Кой? Младия Шимон. Ма той не загина ли бе? Не. После дойде един мъж от Садукеите. Умен, начетен. Мисля... Какво бе? Какво има да мислиш? Имахме късмет и ти, и аз, и децата. Чуваш ли? А? Бе, май някой чук. А, кой ли ще е по това време? Иди виж. Кой? Този ли е думът на Варава? Ти кой си? Просеци и странници не приемаме. Не съм просек, нито странник, жено. Отвори. Кой си? Аз съм Юда, от Искариот. Трябва да говоря с Варава. Какво искаш? Ти си Варава. Лета. Цял ден съм чукал по чуждите врати, никой не ме прие. Тогава разпитах за дума ти. Само ти в целия свят не можеш да ми откажеш. Защо пък само аз? Защото сега ние двамата сме най-близките хора. Откъде на къде? Защото аз и ти сме двамата виновници за неговата смърт. Не разбирам. Защо ние двамата? Защо аз? Аз, защото заведох стражите там, където се беше скрил, и им го показах. Затова получих плата. 30 сребърни монети. Да беше го предал, защото си искал да му отмъстиш за някое зло, дето ти е сторил как да е. А ти за кесия сребро. Да не беше в дома ми, щях да те удуша като кокошка. Това може и да не ви се размине. Но най-напред... Слушай. Като го чух за пръв път да проповядва, бях като замаян. Оставих дом, богатство, годеница. И тръгнах с него. Какво толкова проповядваше, да си зарязал всичко заради него? Свобода. Показваше пътя как да станем свободни. Ако бяха разпнали тебе, той щеше да е жив. Не ти не е ясно? Какво можех да сторя аз? Да иде и да каже на римски управител, искам да разпънеш мене и да пуснеш него. Ха! Кой човек може да стори такава щуротия? Слушай, мъжо, изгони го той. Не. Не ти мисли доброто. На дявол ми докарва. Ще те забърка в някоя каша и това. Аз и те вече съм се забъркал, но той ме оправи. Не знам. Ако питаш мене... Кой те пита тебе, ма? Донеси тук да се почерпим човека. И... Нуквай вече.
Я, разправи сега. Разправи нещо повече за този пророк. Като си му бил ученик, ще знаеш. Освен ако те е срам да говориш за човек, когато си предал. Та, аз не мога нито да мисля, нито да говоря за друго. Затова дойдох при тебе. Защо? Защото знам, че и ти не можеш да мислиш за друго. Не, не си прав. Много хора го мислят. И учениците му, роднините му. Пак, ако щеш и войниците, дето са го мушкали. Мислят го, но не като нас. И що пък? Айде, разправи. Мъже, остави го този човек, изпади го. Ако трябва и аз мога да ти разправям колкото щеш за пророк. Може би е права жената Варава. Аз не ти ли казах да млътнеш? Ако искаш да стоиш тук, трай. О, Боже. Млъквай. Ти, значи, казваш, бил за свободата. Не, така беше. Аз така го разбирах в началото. Трябва да знаеш, че човек търси в едно учение това, което му се иска да намери. Разбираш ли? Ти или приемаш каквото те учи и вървиш с него, или не го приемаш и се махаш. Що ще го предаваш? Да го убият? Работата не е толкова проста. Слушай, човече, аз исках свобода. Те? Не само за мене, за всички. А като слушах думите, учението му, започнах да разбирам, че неговата свобода е друга. Искаше да се освободим най-напред ние, вътре в нас. И знаеш ли как? Чрез любовта. Каква любов? С жени? Не. Да обичаме всички и всичко. Да обичаме другите повече от себе си. Казваш, ако имаш две ризи, дай едната на другия. Ако имаш само една, пак му е дай. Чакай. Как така? Аз да ходя гол, а да облека другия? Това вече... Учеше още да не се гневим. Крутостта и добротата, казваше, са най-великата сила. Хората, казваше, са добри, само че не знаят това. Като се отнасяме с търпение и кротост, като разберат, че ги обичаме, и те ще станат добри. Прощавайте им, казваше. Така ще освободите и тях, и себе си. Как да обичате всички? И разбойниците, дето грабят хората с измама или с нож. Да. И римляните? Всички. Само че той самия не изпълняваше винаги учението си. Гневеше се на хората. Веднъж влязохме в двора на храма. Знаеш, там търговци продават различни неща за богослужението. Да, изведнъж си ядоса. Целс! И така се почервеня. Грабна един бич. Разблъска им сергиите. Разбягаха се. Да. Може би защото веднъж казваше едно, друг път обратното. Веднъж бяхме отседнали в един дом, където всички го уважаваха. Да. Една жена донесе много скъпо миро, за да помаже косата му. Да. Аз предложих това миро да го продадем и парите да раздадем на бедните. А той ме скастри и рече да остава жената да прави каквото е намислил. Взел е да се възгордява, нали? Веднъж нарече себе си син Божий, друг път син човешки. И тези жени, дето се въртяха около него... Стой! Нали пророците с жените такова... Така не ходят? Не, че ходеше, опазил Бог. Не знам. Веднъж няколко мъже бяха се разгневили на една жена и искаха да я убият с камъни. Той я спаси. Коя жена? Как я спаси? Може да я знаеш. Една публична жена. Мария се казва. Она е, дето все ходи с богаташи. Да. Хубавица. Да, точно същата. Та, Йешуа и ние случайно бяхме там. Той каза нещо на тези мъже. Тихо им каза. Те се спряха, наведоха глави, хвърлиха камъните и се разотидоха. А тая Мария се повлече по него, като слугина му стана. От благодарност, че е спасил. Краката му миеше. Той позволяваше. Интересно. Какво може да е казал на онези мъже, да са го послушали? Не знам. Нашите мъже, като се разпарят, нали?
Да не им е направил някаква магия. Намерил кого да спася. Чакай, ти мълчи. Той и мене ме спаси. Аз да не съм цвете. Магия, казваш? Да. Може чудо да е направил. Да? Да, и за чудесата. Чудо. За чудесата, защото ги правеше. Чудеса. Добре, да. Защо ще го намразиш и предадеш, че правил чудеса? Това, което ни учеше с притчи и ясно слово, беше толкова възвишено. Да дойде на земята Божието царство. Да няма роби и господари, бедни и богаташи. Всички хора да се обичат. Да. Такова велико учение има ли нужда от чудеса, за да го признаят хората? А той ги правеше, за да покаже силата си. Но пред чудото човек се стъписва, плаши се. Започва да вярва не в истината, а в чудесата. Зависи от човека. Оня пазач в затвора. Кой? В затвора, пазача. Да? И той ми говореше. Какво? Разни хубави работи. Ага. Казваше, че щом един пророк е жертвал живота си за мене, трябва и аз да уважавам чуждия живот. Аз и да размислям, дали съм вървял по правия път. Нещо започна да ми просветлява в главата. Ами, направил чудо. Слушай... Ти си се бил сковал от страх, че ще те разпънат, Жено, пък ти се е сторил от чонзите. Моля ти се, ти си гледай прането и мълчи. Така, искам да кажа, че простият човек чудото го здраска. Замисли се... Той може за това... Нали? Правиш ли лоши чудеса? А? Аз доколкото съм чувал... За своя полза? Не, не. Не, не правиш. Не. И че ако един човек прави добри чудеса, къде е лошото? Защо да го убиват? Чакай. Чакай, чакай. А? Май почнах да разбирам. Така, така. Ние, неговите ученици, бяхме повярвали, че е син Божий. Да? Пратен на земята да я спаси, да освободи хората от греха, от злото. А той правеше чудеса или магии, все едно. Кажи сега, Бог може ли да е магиосник? Бог е по-силен от всичко на този и на онзи свят. Значи, не беше нито Бог, нито син Божий. Беше обикновен човек и мамеше хората. Защо ли? За да владее на душите им. А който владее душата, владее всичко. Значи, стремял се е към власт. И нашия свещеник така казваше за пророка. А ти ще млъкнеш ли и най-сетне? Защо? Защо? Ето и той е човек, ученикът муж. И той го казва. Ма той може всичко да казва за него, защото го е предал. А ти? Ти взе да ги прешеш едните. Добре. Та Бог е вечен. Да. А той сам разправяше, че като умре, щял да остане в гроба 3 дни. 3 дни. После щял да възкръсне. А, че то значи утре? Нали го разпънаха вчера, в петък? Тази нощ. Да. След полунощ. Затова дойдох при тебе. Защо? Не разбрах. Защото ме беше страх. Защото знаех, че ти не вярваш. Исках да ме утешиш, да ме успокоиш с безверието си. Знаех, че го мразиш. Да го мрази ли? Защо? Че той ме спаси. Той умра, аз живея. Мислиш, че затова си го намразил. Не те разбирам. Право казва този човек. Хората, като им направиш добро, те те намразват. Така. Може да съм се излъгал. И отде знаеш? Пред тебе ли е казал, че ще възкръсне? Пред всички. Само, че аз не вярвам. И тогава не съм вярвал, когато го казваше. Ама, че защо ще го казва, ако не е вярно? Помигър да се хвали. Чакай. Дойде ми нещо на ума. Ако беше вярно, че ще възкръсне по волята на Бога, значи преди това е трябвало да умре. То се знае. И как иначе? Чакай, не ме прекъсвай. Да, трябваше да умре. А за да стане това, някой трябваше да го предаде. Значи, ако наистина е Бог и е трябвало да умре, за да възкръсне,
за да спаси човеците, като им докаже божествената си същност, този, който му помогне като го предаде, е извършил добро дело, така ли? Не, ами, да, могъл е да умре от собствената си смърт. А, какъв ще е този бог, който чака да умре от старост и болест, тогава да възкръсне. И после, ако живее дълго между хората, те ще свикнат с него, няма да му вярват. Искаш да изкараш, че като си предал пророка на умъртвяване, си извършил добро дело, така ли? Щом е трябвало някой да го предаде за доброто на всички. Все някой е трябвало да се жертва. Стой малко! Ти, нали призна преди малко, че си се съмнявал дали наистина бил син Божий? А? Съмнявал се. Даже понякога не вярвах. Ами, значи тогава ти си предал на смърт един обикновен човек, който е искал да направи добро на хората? За такова нещо всеки ще те заплюе. Освен ако си му имал зъб. Или си решил, че е измамник. Не знам. А как така не знаеш? Не знам. Аз тебе не съм ти търсил. Ти дойде при мене, значи трябва ти да отговаряш. Аз за това дойдох при тебе, за да си задам пред тебе въпросите, които ми измъчват до смърт и да търся отговора пред тебе. И отговаряй тогава. Сега ще ти кажа защо го намразих. А така, каза си го. Зато и си го предал, а? Какво знаеш ти? Изглежда, че съм започнал да го обичам, след като го предадох. Нещо в мен се преобърна. След дъжка чулка смахнат човек. Може и така да е, жено. За тебе, Варава, той е спасител. А за мене... За тебе какво? Слушай, събрахме се онзи ден тайно в къщата на един наш приятел, да едем пасха. От някое време усещахме, че нещо лошо се върти около нас. Всички бяхме малко нервни, той най-много. Намерих приятели, приготвихме всичко. Аз трябваше винаги да се грижа за земните работи. И затова ли го намрази? Слушай и мълчи, ако искаш да разбера. Дойде с другите ученици, насядохме на дълга маса, до него седна най-младия Йоан. Не знае защо обичаше най-много него, едно момче. Трябваше да обича всички еднакво, ако е Бог. Все едно, аз седнах накрая, не обичам да се изтъквам. Говорихме за това онова, за озлоблението на нашите власти срещу нас, за възможни опасности. Йошуа мълчеше, навел глава. Не знам дали слушаше, после... Вдигна главата си. Знаехме, че ще каже нещо и млъкнахме. Той ни изгледа един по един в тишината и рече: истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Беше като да хвърлиш скала в тихо езеро. Развълнувахме се, смаяхме се, споглеждахме се. Е, как, нали ти вече си бил решил да го предадеш? Тогава още не. Може би у мен е зрел отровния плод, само че не го усещах. Всички започнаха да се споглеждат, да се чудят какво иска да каже. Започнаха да го питат. За кого говориш, учителю? За мен ли? Аз ли? Аз не запитах. Защо? Не знам. Може би от яд. Яд? Яд за какво? За дето е разбрал преди аз да зная. Може би, не знам. Съвсем си се обрел, човече. Изобщо да не е мислил за тебе. За мен е мислил? Защото след малко се обърна към мене и каза тихо: каквото си не мислил, направи го. Бързо. Може да е искал да го предадеш, та да умре? Нали ти сам рече, че той е искал да го предадеш, за да се увериш дали е син Божий или не? Не знам. Не знам, може и за това да е. Ти какво направи после? Станах. Излязох и тръгнах направо за Синедриона. Както вървях, усещах как злобата ме обхващаше до лудост. Малко е да се каже, че го мразех, ненавиждах го. С всяка крачка все повече. А при всяка крачка усещах все по-ясно и друго. Срам. А щом го предадох, зловата се стопи като сняг и под него се показа мръсната кал.
срамът. Криеш ли се? А? Напоследък, щом се мъркнеш, отиваше в Гециманската градина. Там има една стара каштурка. В нея прекарваше нощта. И що? Нали ти казах? Предполагахме, че може да го заловят. През деня беше по-трудно. Много хора го познаваха, уважаваха го. Нощем е по-лесно. Нали знаеш, властите хващат невинните най-често нощем. Да, да. Та ти им каза къде да го намерят. Така ли? Така. Не, не само това. Като ми казаха, че трябва да отида с стражите да им го покажа, съгласих се. Дете ли беше срам от него? Да те види как го предаваш? За да го познаят стражите между учениците му, защото в тъмното, при колебливата светлина на факлите, можеха и да го сбъркат. Оговорихме се да заловят този, когато целуна. Отидох и го целунах. Целуна го. Ама ти си... Толкова ли страшно си го бил намразил, за да го предадеш с целувка? Няма да повярваш. Никога не съм го обичал повече от онзи миг. Не те разбирам. Не те разбирам. Говори човешки. Да не мислиш, че аз самият разбирам себе си. Ако се разбирах, щях ли да дойда при тебе? Виж, никога не бях се докосвал до тялото му. Въобразявах си, че е в твърден дух. Като го целунах, усетих, че е жив човек. Като мене, като тебе. Може би за това го обикнах. Зато и си го предал. Защото не е бил това, което ти си искал да бъде. И сам не си знаел какво си искал да бъде. Подал си се на изкушение и преди го знаех, но сега го проумях. Да, бях се уверил, че е човек. Сега се тресе от страх и ужас. Защо, човече? Ами ако възкръсне, значи той е бил наистина син Божий и... Аз съм предал Бога си. Не искам да възкръсне. Ако не възкръсне, тогава съм спасен. Аз пак да знаеш, искам да е Бог и да възкръсне. Тогава аз поне малко от малко може да съм спасен. Значи, или аз, или ти. Така е. И не е така. Трябваше да кажеш или аз, или много човеци. Ох, хайде бе, мъжо. Виж съм навече. До кога ще стоите да си мътите главите? Няма ли да поспим? Каталясала съм вече от тревоги и работа. Кой ти мисли за сън такова страшно време? Възкръснал! Може да са се излъгали, да им се привидяло, а? Може. Благодаря ти за милосърдието, Варава. Не. Не са се излъгали. Нито са лъгали. За такова страшно нещо никой няма да посмее да излъже. Ти спечели, Варава. Какво ще правиш сега? Ето какво. С това въже... Значи, щом си го приготвил... И ти си вярвал. Не, не,
Не знам. За мене вече няма място нито в рая, нито в пъкъла, никъде. Ще изчезна за всички векове. И това ще бъде наградата за предателството ми. С Богом, човече. Слушай. Когато влизах в дома ти с нощи, ти се готвеше да обясниш на тая жена, който е спасил. Искаш ли аз да ти кажа? Сега вече знам. Със сигурност. Не знаеш. Спасих те аз. Ти? Аз. Спаси те моето предателство. Затова поле ти не си спомняй за мене с отвращение. Не е чудно, че този дяволски предател ме е спасил. Сега разбирам, че както Божият син може да спаси човека, така може и сатаната. Нали са братя? Братя, какво бълнуваш бе, човек? Нали имат... Хайде да си лягаме. Хайде. Варва. Варва, какво ти става? Какво ти се изкривило лицето? Смееш ли се, а? Боли ме. Къде? Къде те боли? Да не си болен. Ето. Тук. На дланите. Пиват в тях дебели гвозди. Ами, като те боли, защо се смееш? А? Знаеш ли, кой съм аз сега? Кой? Аз съм оня разбойник. Тета са го разпънали. Отясно. На пророка. Кого? Кого са разпънали? Какво бълнуваш бе, човек? Мълчи. Сега наистина замълчи. Радиотеатърът представи Голготата на Варава, пиеса от Стефан Гечев. Редактор Будинка Русанова. Участваха Мариус Донкин, Невена Мандаджиева, Богдан Глишев, Стоян Алексиев, Венцислав Кисьов и Красимир Марянов.